Трафопост, имаме го. АК-16, имаме го. Подземен гараж, имаме го. Красота, имаме го. Линия, имаме го. Визия, пак го имаме. Стига глупости, предлагаме двустайни и тристайни апартаменти, изцяло с правилни форми, функционални разпределения. Има възможност за разсрочено плащане без оскъпяване до края на 2027 година. Също така съдействаме и за финансиране от банк. Партерите разполагат с собствени дворове и градинка. Последните етажи разполагат с 3 метра височина на таваните. Също така имаме и частична гледка море. Разполагаме с асансьор, сградите са без такса поддръжка. Също така имаме самостоятелни партиди за електричество и водоснабдяване. В случай, че вашият мъж не може да си позволи апартамент в нашите сгради, намерете си друг мъж. Ако търсиш качествен апартамент на най-добра цена, обади ми си.